Аз направих viral круасановия хляб от квас. Нямам идея как ще изглежда отвътре. Доста е мек, доста е така флейки, както един круасан по принцип е. Не се е вдигнало много, доста плосък хляб. Най-вероятно е от маслото, което сложих. Но нека да видим как изглежда отвътре. Изглежда недоизпечено малко, но всъщност това е маслото. По принцип хляба ми не изглежда по този начин. Тук се виждат доста layers. Вау! Нека да пробваме. Вау! Вау! Наистина. Това е наистина много вкусно. Ако ядеш, нали, парче с коричката, наистина има вкус на круасан. Отвътре има вкус на много мек хляб, естествено, с масло. Мога да изям целия. Препоръчвам ви да пробвате, да си направите, ако правите хляб от квас. Не беше толкова трудно. Най-трудното беше, че тестото трябва да стои по-студено и за повече време трябва да втаса навън, т.е. извън хладилника. Много вкусен хляб.